Нека тръгнем от юг на север и проследим местата на живеене на сънародниците ни. Мала Преспа. Все още, за да се стигне до Мала Преспа, колата и пътниците в нея трябва да се подложат на сериозно изпитание. Пътуване по макадам около 1 час след отбивката от новия международен път. 9 са селата в областта на Мала Преспа. Те са Пустец, Шулин, Глобочани, Долна Горица, Горна Горица, Томинец, Леска, Зърноско и Церие. Те са разположени на западния бряг на Преспанското езеро. В тях днес, според статистиката, има около 5000 души население, което поради миграционните процеси непрекъснато намалява. Поради това, все повече са изоставените къщи, които бавно се рушат. По кривите селски улички повечето коли, които можеш да срещнеш, са с българска регистрация. Казаха ни, че били на по-заможните хора, най-често местните търговци, които често отскачали за стока до България. Те първи успели да вземат и българско гражданство, за да не плащат високите цени на визите – по 50 щатски долара за всяка. За сметка на това, от 2002 година посолството на Република Македония в град Тирана започна масово да издава безплатни македонски паспорти на това население. До този момент са издадени около 4000. А като стана дума за улици, местните хора ни казаха, че пътят, който води до езерото, е кръстен булевард Гоце Делчев. Село Пустец е най-голямото село и е общински център. Хората, останали в него и околните села, се прехранват, като гледат овце, кози, крави, магарета, коне, сеят жито и царевица. Езерото пък им помага с риба, която по наши лични наблюдения е изключително вкусна. Местната легенда за името на село Пустец гласи: Ние се наоѓаме во селото Пустец, во место звано Темница, во старо село ветво на Пустец. Тука го имаме старо село, тука го имаме мали град, којто се кажуваше понапре Мали пазар. И тука беше овој Мали пазар, малото село Пустец, така наречено после потонот, што се случи. Поварќе Пустец се кажуваше Рекарци, поради имаше една река што врвеше посред езерото и заминуваше ни под планината Иван Планина, во село Мочуриште, во Деволска река се влијаеше. И тука врвеше и патот преку Приевтис, Зарноско, Преспа во Питола, стари крај. Сега ово село, што се кажуваше Рекарци, после потонот стана Пустеш и го здоби името на Пустец. Нарочно не озвучаваме разказа на бай Сотир. Той говори така, както всички жители тук, на един от най-западните български диалекти, силно повлиян от съвременната македонска лексика. Това е естествено, защото освен радиото и телевизионните предавания от Република Македония, които са се слушали и гледали от години тук,
вече и една местна радиостанция, подарък от Македония от 2002 година, ги информира на македонски. Учениците, които бяха очевидно по-малко в сравнение с това, което сме виждали при предишните ни идвания тук, в основното училище, освен албански, учат задължително македонски до 4-ти клас. От 4-ти до 8-ми клас 60% от материала се преподава на съвременен македонски език. За популярността му говорят и многобройните графити, издраскани по стените на къщите. А иначе, в края на 19 век, то е чисто българско село. Според статистиката на Васил Кънчов, в 1900 година в Пустец живеят 410 българи християни, като всички са под върховенството на българската екзархия. По данни на екзархията пък, в края на 19 век в селото има 65 православни къщи с 499 души жители българи. Според данните на секретаря на екзархията Димитър Мишев, през 1905 година в Пустец има 400 българи екзархисти. През 2000 година, според официалната албанска статистика, в поредното преброяване, селото вече брои 1120 души. Всичките са православни. На импровизирания площад в селото е започнат строеж на нов храм, Свети Архангел Михаил, който ни посрещна с заковани прозорци и врати. По него не се работи заради липса на пари. Наблизо е и село Връбник. За да стигнеш до селото, трябва да питаш някой от местните, защото указателни табелки отсъстват. Пътят до него не се различава особено от второ и степенната пътна мрежа на Албания. Селото е отбелязано в турските данъчни регистри от 15 век с 35 домакинства. С годините то нараства и през 1873 година, според турските регистри, е с 88 домакинства и 220 мъже българи. В края на 19 век Васил Кънчов преброява 600 души българи християни. През 1903 година жителите на Връбник отхвърлят върховенството на Вселенската патриаршия и признават българската екзархия. За разлика от другите села на север, в Мала Преспа, до Балканските войни в село Връбник екзархията поддържа училище. За съжаление, последният жив ученик, дядо Колю Пандов, почина през 1995 година. На гробът му неговото име е написано с кирилски букви, за разлика от много други паметници. Ако прочетем имената върху тях, било то написани с латински или кирилски букви и прибавим към фамилиите Ов, усещането е, че сме в някое село от центъра на сегашна България. Усещането се допълва и с наличието на малкото останали стари кръстове, където вече нищо не трябва да се добавя. А инак, селото си е същото като преди. Чисто, спретнато и нямо. Няма ги децата, които преди бяха навсякъде. Няма ги и младите хора. Единствено една самотна мартеница ни посрещна, завързана за дръжката на една входна врата. От март бяха изминали 7 месеца. Кадрите, които гледате, са заснети през октомври.